Здравейте, уважаеми зрители! Спите ли? Мисля, че не. Така че заповядайте, сядайте, настанете се удобно, кой където е седнал, столче, диванче, се тая. Добре дошли в днешното видео, в което ще става въпрос за новата генерация за МТ-то, а именно Austin Racing. Ще ви я покажа, ще направим едно unboxing видео. По-скоро няма да е ново unboxing, защото хората от агенция Митници, те направиха анбоксинг преди мен. Ще ви споделя през какво минах, ще ви дам малко повече информация през какво съм минал, какво беше нужно да направя, какви документи, мита и всеки такива глупости, общо взето през цялата драма, през която минах близките почти 3 месеца, за да мога да получа накрая въпросната генерация. Сега ще я видите. Така че нека направим въпросния анбоксинг, който всъщност го направих зад кадър, защото просто нямах търпение да видя какво са ми изпратили. И ще ви покажа генерацията и ще ви кажа от до какъв беше процеса и какви беха тия огромни мъки и това чакане. И се надявам всъщност да си заслужава, защото все още предстои да събера още някой лев, защото изпаднах в финансова криза заради тая генерация. Стъпи ми на 2700 лева, но ще започнем от въпросния анбоксинг, ще ви я покажа и ще си поговорим малко за мъките, през които минах и това как тия въпросни мъки ме удариха по джоба. На здраве с кафенцето. Както ви казах вече, анбоксинга беше сторен от агенция Митници. Нали, те ми говореха запечатано, да, ама даже е запечатано, но пък и наобратно е, както виждате. Отваряме кашона и бъбъл рап навсякъде. Това е въпросния мид пайп. Генерацията е титаниева. Изцяло ръчно изработено, с ръчни заварки. Имаме място за ламп сондите, те са две. А това тук за какво е третото, идея си нямам. Така, след малко ще ви го покажа в детайл. Шеш. Това е другата част, крайното гърне. Austin Racing, крайно гърне. Дори на скобичката тук, която се връзва към степенката и там специалното място, което трябва да се задържи, е с надпис Austin Racing, имат си инициалите тук, AR. Заварките са перфектни, между другото. Ръчни са, както казах. Самата генерация може да бъде поръчена официално от сайта им или втора ръка. Обаче не от сайта им, а от вече от човек, който си е купил. Мисълта ми е такава, че генерацията не се продава в готов вид. Влизате в сайта, избирате си марката мотоциклет, модела, избирате си каква точно генерация, плащате си, чакате между 2 и 16 седмици, трябваше да чакам аз, и го получих това нещо. Ако започнем от самото начало, защо я харесах тая генерация? Ами аз лично на живо съм я чувал на 1-2 мотора, и то не като моя, като МТ-то, ами съм я чувал на BMW. На Street Fighter, който е на BMW, Street мотора. Много ми хареса, преди около 4 години може би го чух това нещо как звучи на BMW. Много ми допадна и си казах, някога ще искам такова късо крайно гърне. Вижте, той все пак е, няма една педия, съвсем малко е. Казах си, просто това го искам, има страшен звук, звучи брутално, има баси, има дълбочина, не е само силата на звука. Аз знаете, че съм музикант и много държа на качествения звук, а не просто на силния звук. Има разлика,
някои хора сам може би ще кажат в коментарите, а ти за тия пари можеш да си поръчаш перфектна генерация, даже за много по-малко пари от нераждавейка, или па някой да ти я завари, или па някой да ти я направи, можеше. Или пък да я купиш от AliExpress или някакви китайски бокуци, които на втория месец променят тона, променят съвсем звука, няма нищо общо с началния звук, който сте имали примерно в първия месец или във втория месец. Оттам вече идва разликата в евтината генерация и в хубавата, защото изпичат се, ватата вътре се изпича, тънкостенни са, не са от такъв качествен материал. Това не знам колко тежи, ама както виждате, супер леко е. Дори и това мога да ви кажа, че не знам дали има и 1 кг. Мисля, че общо цялата генерация е около 3 кг. Това, което държа в момента. Така, затова съм привърженик на хубавия звук и съм дал 2700 лева до момента. Пак ми стана лошо при ушами. Стигаме до заглушителя. Последното нещо, което бих искал да направя, е да сложа това нещо, нали, като заглушител и да го монтирам тук. Няма как да се случи просто това. Дори не искам и сега да го слагам. Някой от вас, ако иска да го направи, да заповяда, нали, ако имате такава генерация, но аз съм категорично против това нещо. Ще си го оставя и така просто някъде настрани за спомен. Какво още имаме в комплекта? След малко ще се върна на това как я поръчах генерацията. Просто искам да ви покажа какво имаме. Тук имаме стикер и малко болченца. Те са съответно за запушване на ето тези тук дупчици на мидпайпа, на средната тръба. Това се води DCAT система, което ще рече, че катализатора ще бъде премахнат. На негово място идва тази тръба и след това идва крайното гърне. Също така трябва да се направи ремап на мотора, защото знаете, че ямахите имат екзуб клапан, който се намира на моя поне се намира преди крайното гърне, ето тук някъде. Той е с моторче или както му казват сервоуправление, с жила, които идват надолу. И съответно при различните обороти, като подавате газ, той е клапан вътре, се отваря и се затваря според оборотите. Така че това нещо трябва да бъде премахнато, да бъде изолирано. След като се свали катализатора, лампсондите също се монтират от двете страни, за да може да изчислява правилно смесите мотора. Смесите, като казвам, нали, става въпрос за въздух-гориво. И вече се настройва на ремап. Какво ви обяснявам, като знаете какво е ремап? Настройва се както трябва да работи мотора правилно, съответно, нали, с новия въздушен поток. Почистваш се, филтър ще се купи на мотора въздушен, нов. И да, ще се направи един хубав ремап. И се надявам да звукне наистина много добре мотора, защото до момента, каквото съм чул в интернет, всичко е перфектно просто. Точно това, което искаме от звука. Ако пропускам нещо, ще ме извините, просто ми е малко едно такова припряно, защото наистина много се радвам, че най-накрая дойде тая генерация. Както казах по-рано, все още събирам пари за ремап, защото един хубав ремап струва пари. Ще отида в Божурище при Християн Калайджиев, Хела Мото Център, знаете момчето, работи много добре. Ако трябва да се върна малко по-назад във времето, всъщност той ми помогна да си избера МТ-то. Той ми съдейства. Пуснахме така малко не връзки, ами просто му казах, абе, той мотор, ето на тая обява, според те по-кей ли е става ли, той е поразпитал там 2-3 човека в неговите среди и ми каза, че моторът е перфектен. Аз тогава му казах, че
съм намислил да, след като го купа, нали, да направя ремап, да смена генерацията. Той каза, заповядай, само ще ме предупредиш кога. И си спазих обещанието. Само събирам парички и чакам да дойде време, може би към началото на април, средата, да сложим новата генерация и да звукне, и да тръгне, и да се отпуши, и да махнем всички рестрикции, да започне да работи на по-ниска температура двигателя, защото в момента перката се включва на 108 градуса. Мисля, че може по електронен път да се настрои да се включва малко по-раничко. И всичко това е направено с цел вредни емисии, за да може да излезе от фабриката с сертификат, че този мотор, нали, покрива всички стандарти за вредни емисии. Затова на такава висока работна температура и двигателя, нали, поне така ми каза мой приятел Боро. Благодаря ти, братле. Аз се чудех защо включва, нали, толкова късно перка. Според мен от всека да е прав Боро. Ако грешиме, поправете ни. Така, двигателя се надяваме да заработи малко по на ниска температура, звука да е брутален. Дано. И ще махнем всички рестрикции на мотора, ще го флашнем. Ladies and gentlemen, if you will, look right here. Ако искате и вие да си поръчате тая генерация за вашия мотор, първото нещо, което ще ви посъветваме, да не изпадате с толкова много пари. Ако има вариант да си я поръчате втора ръка, ако, разбира се, не е много, ако не е в лошо състояние, но все пак ако искате да е нещо читало и да е чисто ново и да го чакате между 2 и 3, 4 месеца дори, окей. Okay. Представителството Austin Racing се намира в Англия, въпреки че това е италианска генерация. И оттам идват доста проблеми. Защо? Защото, както знаете, Англия вече не е в Европейския съюз и оттам идват проблемите с митата. Чакането също е доста, защото, както ви казах вече, всичко това нещо е ръчно изработено, имат много наплив и просто бавно се случат нещата. Но проблема, който имах аз, след като пристигна генерацията тук, е проблема с митото. Митото беше огромно. Значи, целият този пакет струва 930 паунда. Това са 2120-30 лева или нещо такова беше на тогавашния курс на паунда. Като митото ми беше 506 лева. Отделно платих още доставка около 70 лева и просто се приближавам до 2700 с някакви 5-6-10 лева разлика. Почти съм на 2700. Като закръгнем всички таксички и глупости, дето внасяме пари по банки, по митници, ето тук ми дойде. И какво всъщност стана? Пристигна генерацията, обадиха ми се от представителство на UPS, защото англичаните работят с UPS, обаче в България няма UPS, има една фирма, която се казва InTime, които са посредници на въпросната фирма UPS, и ми се обадиха и казаха, така и така, имате стока за освобождаване от митница, желаете ли да ви представляваме като посредник, за да може, нали, да си получите стоката. Аз казах, как така да ме представлявате, защото в таксата пише шипинг. Е да, ама шипинг не означава, че ще ти платят и митото. Писах на Austin Racing, казах им за проблема ми. Писах им, че имам такса на, не знам, поне 20% от сумата на... То не поне ми си е толкова, 20% от сумата на стоката. Те си имат различни калкулатори, изчисляват се дали са обувки, дали са часовници. Просто с тия митница е лудница. Нямах много избор, накратко казано. Ходих по митници, изкарах си EORI номер, регистрирах се, изпратих го на въпросната фирма, която трябва да ми съдейства да си освободя стоката, защото иначе щях да се занимавам все още. Банкова сметка на фирмата, банкова сметка на агенция митници, превеждате си първо сумата митото и ДДС-то, значи плащате мито и ДДС, на агенция митници, отделно плащате услугата на InTime, които са посредници на UPS. Направо се чуда защо ви занимавам с тия глупости, просто си изливам мъките. В крайна сметка заслужаваше ли си, все още не мога да кажа. Надявам се да си е заслужавало, защото иначе това ще е най-скъпата грешка в живота ми, може би.
Надявам се да не е така. Но това ще го разберем след месец, да не кажа два, защото пак ви казвам, един ремап не е като да си купиш баничка или нещо там. Са струва пари. Другото, което е, както знаете, аз вече съм в Пловдив. Сервиза, в който ще отида, е в Божурище, така че чакаме времето също да позволи една такава по-дълга разходка от Пловдив до София, до Божурище всъщност. Защото не искам да получавам хипотермия, нали, да замръзвам и да умирам от студ. Мотора ще се закара на самоход. И така. Общо взето чакаме времето да се сгрее и в същото време да събера някой лев, за да мога да оправя нещата до край, да ги докарам. Ако все пак и вие сте решили да поръчите Austin Racing за вашия мотоциклет, не дейте. Не си заслужава според мен толкова много нерви да хвърлите за една генерация. Може да си поръчате SC или нещо от сорта. Макар че пак ви казвам 50 на 50, съм аз лично за момента не съжалявам. Дано остане така с тия впечатления, защото просто иначе ще се самоубия. Не, шегувам се. Наистина се надявам всичко да е окей, звука да е готин и така. Между другото, видях в нета едно момиче си поръча такова нещо и реши да отцвети тръбите. Остави ги на някаква стойка и с една горелка започна да ги нагрява. И понеже генерацията е титаниева, явно реагира по този начин на нагряването, започна всичко да става лилаво. И където минеш с горелката, всичко ставаше лилаво. Направи тръбите лилави, много си изкефи и си ги сложи на мотора. Аз лично не мисля, че ще го направя това нещо. Единственото нещо, което знам, че трябва да се направи, е след като се инсталира генерацията, разбира се, ако сме пипали с пръсти, нали, с голи пръсти, както аз в момента го правя, е хубаво да се мине с малко спирт, чист парацал и спирт, да се избършат всички отпечатъци, защото ако след това се запали мотора и се нагрее генерацията, остават петънца и така си остават, което е супер тъпо. Надявам се да не се стига до там. Мисля, че не пропускам нищо. Води се Austin Racing GP1R. Има уникална визия. Абе, общо взето, всичко общо е взето. След 2 месеца, може би, най-накрая ще го чуем как звучи това нещо и се надявам да имам повече време и възможност да карам този сезон. Момчетата, някои от тях си купиха вече нови мотори. Има и още хора, които трябва да си купат мотори, чакаме ги. За да сме повече, да имаме също така време, си пожелавам, и възможности да караме заедно и да звучиме яко. Общо взето и да се кефиме на целия сезон. Дано е готин. Те първо предстои да разберем какъв ще е. Според мен лично ще е много забавно и готино. Така че останете с нас, абонирайте се за канала, ако не сте го направили. Последвайте ни във Facebook, в Instagram. Имам TikTok вече, не знам дали ви казах. Някои от вас са разбрали. Общо взето във всички социални мрежи сте добре дошли. Пожелавам ви търпение, защото още малко има и ще започнем да караме. Пожелавам си и на мен търпение, защото кара мислята ми се реве. И така, дами и господа, мисля да приключвам с видеото, защото стана прекалено дълго и надявам се да не е било отекчително, да съм ви помогнал с някаква информация. И единственият съвет, който мога да ви дам, е: не си поръчвайте неща от Англия. Никога. Германия, там някакви страни в Европейския съюз. Не правете моята грешка, нали, да си поръчате стока от Англия, защото не си заслужава да се разправяте толкова много и да има такива мита и такива глупости и такива пари. Просто не си заслужава от финансова гледна точка. Казвам ви го, споделям ви го, за да не може да не се опарите и вие. И така, приключваме видеото. Пожелавам ви хубав ден, нощ или там, когато го гледате, нямам идея. Благодаря ви също за това, че вече станахме 10 000 души в канала. Надявам се да растеме още и този сезон да ставаме повече и повече и да се забавляваме заедно. Благодаря ви за вниманието, ще се видим в следващото видео. Peace! Аз викам да е това.